Той вас да кога ма ми пиш? Ще се доволни от мен. Ще ми донесете ли едно камионче червено такова, с сирена, като пожарна кола? Обичам те, мили дядо Коледа. Обещавам ти да слушам през следващата година. Васко! Разбира се, и не съм пънче, ама съм кръвожарен пън. И на къде си тръгнала, момиченце? Отивам при баба, за да й занеса топла питка и млекце. И не се ли страхуваш? Че от какво? Ама самичка в гората, той оной? Няма такова нещо. Де да знам, някой се страхува и не знаем защо. И как се отива до къщата на баба ти? По пътечката. В края на гората има огромен дъб. До него е дървената къщичка на баба. О, колко са ти страшни очите! Защо гледа така? Така ли някой... Да те си нагледат, момиченце. И о, колко са ти остри зъбите! Защо така? На какво го отдаваш? Така ли? Пък аз те не знам. Навярно ти правят лошо впечатление. Моля ти се, не се срамувай. На мене нищо в този свят не ми прави лошо впечатление. На мене всичко на този свят е красиво. Браво, добро момиче си ти. Е, хайде, Къмчо Вълчо. Пардон, кръвожаден пънчо. Трябва да вървя. Баба ме чака и навярно е много гладна. Но къде е кофничката с питката и млякото? Пънчо ти ли? А не, може да съм кръвожаден, ама не съм крадец. Че кой тогава? Не знам, не чух, не видях. И какво да правя сега?